Okay. Je nemám se. Učí se znamenám nulu. Ne, znamenáš, nebo ale podmity. Učí se, já nemám svoje. Učí se, to 2005 jsem bylo tady, nemám tam nic tady. Учи се знамена, учи се знамена. Добре. Говорим, да, включиш ли? Ами не разбрах, мене аз дръпнах напред и то няма смисъл. То няма смисъл повече, аз много заминах. Пак заминавам малко по-добре си. Пак отивам напред. Ми аз спрях, имаш коли. Ама почвам да стигам пак. Ама аз сложа шеста. Значи ти знаеш кога, аз ако не беше колата, вече слагах шеста. И пак щях да продължа, разбираш ли? Ти можеш, чак на 260 ще ме настигнеш нагоре. Но в колата просто тая тръгва повече, това е. Не бе, тръгва по-рано, ама нагоре държа. Настигам се. Което не вземаш го настигам. Ами не, няма, ще ме настигне. Ами, дай пак. Ами, айде пак. Ами, няма къде. Добре, дай пак едно от 60 и едно от 90, айде. Не бе, от 90 дай сега, от 60 дай. От 60 падаш твърдо. Да бе. Добре. Чуват ти колеги, заради по-големия бус на АПР-а, от 60 чучо саме му е трудно и пада, то е видно. Аз това го разправям от 2 години, но не бяхме правили клипове. Той иска да тръгваме от 60. Той иска да тръгваме от 60, за да бъде в надо. Нямам нищо против, на 90 пак му дърпам. Малко по-добре се държи тогава колата. Ревото горе на 90. Но от 60, както поздрави за Тодор от Пловдив, както нали, всеки тръгва както искаме, така си тръгнахме както искаме, ревото пада твърдо. Иска от 90, т.е. ревото поставя условие, не АПР-а тук. Чучо саме пак един рън от 97. Тук пътя е много лъж. Тук няма да стане. Тука няма къде да стане, път се е лоша и зле да пръска дъжд. Тука просто няма къде да стане.
Не, тук е много лош човек. Тук е пръска и дъжд. Или се връщаме на хубавата отсечка, или няма прави. Сега няма глупост и няма прави. Да и какво става? То е отвратително отсечка. Аз затова ви казах на ОМВ-тата, но ви не ме слушате във Варна. Ето, дойдох във Варна.